Баба зима, вече ток и парно има. Бързо нашите абонати всеки да си плати. Здравейте, скъпи и прескъпи наши клиенти. Макар че ако трябва да сме честни, ние парното и тока сме ви дълбоко обидени. Да, защото не само, че сте неблагодарни, безотговорни и нередовни платци, ами на всичкото отгоре и се оплаквате, моля ви се. Да, буквално знаете ли, че ние сме заринати от вашите глупави жалби. Да, пълни измишлятини. Един, например, представете ли си, един ми се оплаква, че от парното му изтичало ток. Моля! Какво му изтичало? Ток! Електризирал се радиатора, дрехите, всичко в апартамент от фазомера, като сложа свърчели искри, даже козината на котката. Представете си! Да, ужас! Вместо да благодари, че получава услугата 3 в 1 и никой не му начислява гратисния ток, той взел да се оплаква. Да. Като каза фазомер, знаеш ли как македонците казват на електронната цигара? Как? Колега, как? Казват да си смучем фазомеро. Да, така. И какви други клиенти, виж? Но, това, което ви казахте, ще вземем да сложим един електромер за статично електричество и тогава ще видите ви как се плаща. Да, а пък и друг един клиент. Има такъв, т.е. той не е клиент, а за мен е пациент. Да. Оплаква се, че бил откачен. Че това според нас е здравен проблем. Но хайде да видите, че сме благородни, от нас да мине един безплатен здравен съвет. Да. Щом сте откачен, вземете да се закачите към нашата отоплителна и осветителна система. Да, и за трети път цените ни били като лихвата на банката. Представяте ли си? Казват 7%, а взимат 13%. Абе, Ланколо, вие добре ли сте, бе? Ние не взимаме 13%, ние взимаме 113%. И накрая всички да внимават. Ей, ти там защо не внимаваш? Да. Обобщаваме. При всички случаи през настоящият отоплителен сезон едни от вас ще се изпутят от горещата вода. Други ще пият по една студена вода. А трети ще охлаждат страстите с съответният отрезвяващ душ. Но всички вкупом ще трябва да си плащате сметките. Защото иначе знаете какво следва. Маестро, музика! Парното и тока вече трябва да платиш, човече, иначе ще врътнем крана. На студа остана, на студа остана, на студа остана. Стига вече се оплаква и от сметките запаква. Плащай сметките големи, иначе проблеми. Имаш си проблеми, имаш си проблеми. Че ще дойде съдията, взима цялата заплата, вилата, апартамента, хвъркват на момента. Хвъркват на момента. Хвъркват на момента. Коледата наближава, пиеш мляко, имаш крава, плащай сметки регулярно. Имаш ток и парно. Имаш ток и парно. Имаш ток и парно. Hey! Rock and roll forever!